Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес темата на епизода е токсичните теми. Токсичните теми в политиката. Мой събеседник и ваш гост тази вечер е Красимира Величкова. Здравей и добра вечер! Здравей, Асене! Благодаря ти, че прие поканата за този разговор. Накратко ще те представя на нашите зрители и започваме разговора веднага след това. Красимира Величкова от дълги години е граждански активист. Тя работи в неправителствения сектор. Доскоро беше управител на дарителския фонд. И естествено с този си профил, с тази си характеристика, тя е чувствителен човек по обществено значимите теми, свързани с правата. Различните човешки права, граждански права. Но не само това. Освен това, тя днес ще разговарям с нея и в качеството и на кандидат за народен представител с листата на Продължаваме промяната и Демократична България. Ще каже тя след малко кой номер, кой избирателен район и коя е преференцията. С нея искам да обсъдим теми, които често предизвикват много сериозни дебати, свързани наистина с, ако щете, дори малцинствените групи в нашето общество. Знаете колко често се говори за един или друг вид престъпност, на какво е заприличал Лъвов мост и прочие чувствителни теми. С какво един човек, който идва от неправителствения сектор, който е свързан с живота му, кариерата му, професионалната му кариера, е свързан с развитието на идеята, надграждането на идеята за дарителството, за добрите жестове между хората, да го кажем така, с какво тя намира, взема решение, че може да потърси друг път за развитие, а именно в политиката. И ако нейната политическа формация има достатъчно късмет, може да я видим и като народен представител. Интересна тема, струва ми се за разговор, важна и пак отново по моя преценка обществено значима. Нейното участие в Контракоментара е абсолютно мой свободен избор. То не е свързано по никакъв начин с различните платени форми на съдържание. По-скоро в стремежа си да ви информирам за важните актуалните политически въпроси и как политиците, тези, които искат нашите гласове, намират, виждат тяхното решение. Това е идеята, с която поканих Краси Величкова. Започваме разговора с нея. Кои са токсичните теми? Да започнем от там. И дали пропуснах нещо, като те представям също? Ами, може би пропусна да кажа, че ние се познаваме от далечната 2012-2013 година, когато... По време на протестите срещу Пеевски, които много нови приятелства, контакти и връзки създадоха наистина. Така е от тогава, да, 2013. Да, и от първото интервю, което вие с комитета взехте от Бойко Борисов, спомням си, че беше голямо събитие, първия така по-провокативен разговор. Това е едно интересно. Ти ме връщаш в спомените назад във времето наистина. Да се похваля малко, че рядко ми се случва да го правя. Това е онзи момент, в който период от времето, в който Washington Post написаха, че съм натиснал копчето на протеста през 2013 година. В някаква степен съм съгласен с това определение, но не в пълна, защото има история, която съм разказвал нееднократно в Контракоментар, как се стигна до тези масови, продължителни, нон-стоп протести, включително и собствената роля в тези протести и този процес, който тогава течеше. Да, това беше знаково интересно за мен интервю и на практика от него резултата е, че премиера тогава Борисов се инкриминира сам, разказвайки как по моя преценка той е нарушил служебните рамката на своите професионални служебни правомощия, нареждайки на шефа на митниците да изтегли тогава данъчна проверка в складовете на вече са и двамата покойници, съответно Ваньо Танов и Мишо Бирата. Благодаря ти, че припомни този момент наистина, но те прекъснах, разказвайки от кога се познаваме. Да, когато говорим за така в подготовката за нашия разговор сега, да коментирахме, че наистина има теми, които за активистите, за хората в гражданския сектор ги наричаме кахърните теми, но когато става дума за политици, те са токсични, защото масово хората, които се занимават с политика, бягат от тях, защото са нелицеприятни. Това са теми, които не намират или не са намерили решения през адекватни политики в България. Теми като, например, наркотиците, защото ти знаеш, че в България въобще разпространението, употребата на наркотици вече е с епидемични размери, особено сред младежи и деца. Изследванията са пократителни, защото показват, че децата до 18 години казват, че всяко второ дете е ползвало някакъв вид наркотик, но
просто се бяга от това да се говори какви са решенията и рядко виждаме политици, които казват, че искат да се захванат с тази работа, да търсят и да предлагат политики за решаване на този проблем. Друга такава тема, разбира се, е темата за човешките права, която е и основната причина сега аз да реша да се включа като кандидат от Продължаваме промяната Демократична България, защото това, което виждаме в последните няколко месеца, атаките на Възраждане срещу гражданското общество, срещу въобще човешките права, срещу демокрацията в България, които са не просто вече вербални атаки, защото и ти и аз сме следили през годините, нали, Възраждане не са първите, ние имахме и Красимир Каракачанов, имахме и Яне Янев от РЗС, който сигурно си спомняш, че се опита да вкара един законопроект, в който да преравни всички хора, които работят в граждански организации на висши държавни служители, да накара всички хора, които практически доброволстват в организации, да публикуват публично финансовите си декларации. Така че това е една поредна атака, не е нещо ново, но интензитета с който тя се случва и факта, че вече ние виждаме законодателство срещу основни човешки свободи, срещу основни права. За мен е изключително, как да кажа, фрустриращ заради, и това е моето решение всъщност, това е мотива за моето решение, да се кандидатирам, защото вярвам, че когато гражданското общество има свое политическо представителство, то е много по-силно. Когато има народни представители, които познават как функционира гражданското общество, познават и възприемат като лични теми темите за човешките права и въобще този тип теми, много по-лесно те ще бъдат защитавани в парламента. Освен тези две групи, какви още би добавила в списъка на неотложните проблеми, свързани с сложните теми за обсъждане? Ето аз казах, дадох два примера. Често в България се говори за така наречената циганска или ромска престъпност. От една страна, всички знаем, че на Лъвов мост и региона, там около женския пазар, в София му казват малкия Бейрут, именно заради свръхконцентрация на бежанци. В тази категория ли попадат тези токсични теми и освен тях какви още, например? Ти избори две. Да, разбира се. Аз така бих я формулирам и въобще в заявката, която аз съм дала в моята кампания. Това го наричам работа с уязвими групи, защото действително хора, които са от етнически малцинства, хора, които живеят в крайна бедност, за които също липсват адекватни политики. Естествено, ти много добре знаеш, че темата за бежанците също е тема, по която аз съм работила. Въобще, като част от Българския дарителски форум съм работила по всякакви каузи, които са били свързани с кризи и бедствия. Една такава криза беше кризата с сирийските бежанци 2013 и 2014 година. Другата подобна тема е темата за насилието и агресията над деца, но и въобще насилието, което има в нашето общество. Между другото, мога да дам един такъв пример, защото ние говорим за насилието в училище, но всъщност отново данните показват, че около 50% от децата в България казват, че са били жертва на някаква форма на насилие. В училище, в къщи, дигитално насилие. Така че това е една огромна тема, която никой не работи, но парадоксът е, че включително и правосъдната ни система, когато говорим за детско правосъдие, често става причинител на насилие върху деца, защото нашата система, правосъдна система, няма чувствителността и няма вътрешно изградените правила. Когато, например, се разпитва едно дете жертва на престъпление,
това да бъде правено по щадящ начин. Така че нещо, което предлагат граждански организации от много години, е именно нов закон за детско правосъдие, също ще бъде тема, за която аз бих застанала и бих търсила подкрепа на широк кръг народни представители. Това е добре. Обаче, скептика в мен казва следното. Това са много амбициозни заявки. Аз съм убеден, познавайки те, че имаш енергията да работиш по тези въпроси, но за някакъв крайен резултат са необходими да бъдат изпълнени най-малко две условия. Първото е достатъчно дълъг живот на парламента и второто е достатъчно устойчиво мнозинство по тези чувствителни теми, защото аз си представям, дори да извадим Възраждане от уравнението, представям си ПП, ДБ, отделно в момента, не ви разделям интригански, просто са различни, с различна философия на този етап, видимо има различия в философските концепции на двете формации, на ПП и на малката коалиция Демократична България. ГЕРБ служи ги в групата, БСП ги служи в групата, ДПС ги служи в групата. Всеки един от тези проблеми има абсолютно различна насоченост. Тоест, достатъчно дълъг живот на парламента и достатъчно устойчиво мнозинство, което да прокара конкретни решения по дадените въпроси. Например, ако говорим за наркотиците. Ето ти един въпрос, който, бъди сигурна, ще ви хвърли в много дълбоки, ако не публични скандали, то поне вътрешни такива съскания и говорене през зъби. Легализираме или не легализираме леките наркотици, като марихуаната? Когато говорим за наркотиците, естествено, нали, това е така първия въпрос, който възниква. Само че, когато си говорим всъщност за наркотици, трябва да си даваме сметка, че говорим за, нали, освен за употреба, освен за хора с зависимости, освен за сериозна престъпност, освен за граници, нали, за преследване. Тоест, това е една огромна, огромна тема. И когато всъщност говорим за справяне с употребата от наркотици, има въобще държавите, защото нито една държава не се е справила с този проблем. Трябва да започнем от тук. Да знаем, че няма държава, в която никой никога не употребява наркотици и не се разпространяват наркотици. Но когато говорим за това да се намали всъщност употребата, първо имаш първия стълб е превенция. Какво се случва, когато, в смисъл, какви са политиките за превенция? В България всъщност политики за превенция се изчерпват с кампании, с комуникационни кампании, които очевидно не вършат. Опа. Няма проблем, продължи си разум. Случват се и такива неща, да, звънат телефони, чупат се стъкла, често ми се случва в ефир, така че... Да, всъщност... Нали, има комуникационни кампании, които се инициират и от Министерство на здравеопазването, и от Министерство на образованието, и от областни центрове, които имат тази функция. Но очевидно резултатите показват, че с всяка изминала година употребата, особено сред младежи, се увеличава. В, нали, държави, в които можем да вземем за пример, превенцията може да бъде, дори бих казала, много проста работа, а именно през въвеждане на програми, които всъщност правят психологическа характеристика на младежите, на децата в училище и идентифицират кои са рисковите групи, кои са тези в риск от това да употребяват и се започва специфична работа с тях, с техните родители, с техните семейства. Да, ти говориш, прощай, че ще те прекъсна, но ти говориш наистина за институционална работа. Просветното министерство, Здравното министерство, Вътрешното министерство и така нататък. Което рамката, изисква бюджет, което изисква бюджет. Но бюджета, приемането на... нормативна рамка. Приемането на бюджета е еднократен парламентарен акт. Да, понякога е доста комичен и продължителен, но се вмества в рамките на един месец при устойчив парламент с перспектива да изкара повече от 6 до 9 месеца, нали? Една преждевременна, как се казва, раждане или едно нормално в рамките на, използвам речника на Пеевски, в рамките на нормална бременност от 9 месеца. Но, да, но въпросът е друг. Въпросът е наистина в тази част от мерките, конкретно ако говорим за противодействие на разпространението на наркотиците,
което е свързано именно с законодателната. В парламента ти ще имаш роля в законодателния орган, ако стигнеш нали, до там. И ето задавам ти един въпрос, който наистина е доста раздарителен. За или против легализацията на леката дрога, на марихуаната? Твоето лично мнение какво е? Моето лично мнение е, че в момента ние не можем да говорим за легализация, тъй като всъщност в обществото няма консенсус. Но това, за което можем да говорим, да, е мерките за преследване да бъдат така по-специфично, в смисъл да бъдат подобрени, регулацията, законите да бъдат подобрени, така че да не бъдат преследвани нали, хора, които просто еднократно употребяват, да бъдат преследвани адекватно, ефективно и да има контрол големите разпространители. Има един въпрос, по който сигурен съм, че с Явор Божанков сте говорили. Отново, като говорим за наркотици и престъпления по пътищата, въпросът с това някой, който, чийто тест показва, че той има в кръвта наличието на едни или други наркотични средства, дали той е под въздействие или е употребявал наскоро, защото част от, аз не съм експерт, но значителна част от наркотиците остават в кръвта следа, нали, дават резултат положителен на тест месеци след като са били ползвани, но човекът е под въздействие на наркотиците много по-кратък период от време. Това се отнася и за ганджата, и за амфетамините там, и за дали експерти знаят по-добре от мен да го обяснат. Това е една от тези законодателни промени. И сега, тук въпросът е, може ли да се комуникира според теб това нормално в обществото, да се обясни, че чалга певицата Еди Кояси, нали, която не помня вече коя, бяха спрели кокаин или какво бяха открили там в кръвта, че тя е била употребявала преди седмица или две, но не е била под въздействие, когато е била спряна за проверка. Може ли се обясни, че този, който е минал с 220 и е убил двама души на избери си произволен булевард в София, е бил употребявал наскоро, но не е бил под въздействие. Тук обществото ни как ще реагира според теб и твоята лична позиция, нали, разбиране какво е? Смяташ ли, че можеш като част от законодателния орган, ако подпишеш един законопроект, който да слага ясна граница между двете, да го обясниш? Така че да не те псуват по улицата за това, че на практика ще извадиш от затвора убийци. Именно това е нещото, което трябва да бъде много ясно подчертано и аз бих го подчертавала, защото в България действително виждаме почти ежедневно огромен проблем с това, че хора, които употребяват всякакви вещества, между другото много често и вещества, които не са забранени, защото... Да. Нали, но дават положителен резултат, да. Да, но не вещества, които не са забранени и заради които човек не би бил наказан, но те променят поведението му. А, те са, те са наркотични в този смисъл, да. Така че със сигурност законодателството и въобще трябва да бъде намерен начин, така че законодателството да ограничава и да преследва тези хора, които пияни или надрусани се качват и безконтролно убиват, но трябва да бъде намерен и такъв начин, който да прави разликата. Дали са с адекватни тестове, нали, много по-адекватни тестове, да прави разлика между тези хора, които са под влияние, и тези хора, които са употребявали в някакъв момент назад. Опитай се да ми го обясниш. Ето да речем, аз съм един средностатистически български гражданин, който гледа вечер новините на дивана с попотник и виждам как е пуснат под гаранция Еди Койси, който наистина е минал с 120 и е убил, рисувам хипотетична картина, убил е жена с малко дете, нали, ги е прегазил на булевард Еди Койси в София. Нали, някой, без значение кой. И ти си от хората, депутатите, които са подкрепили законопроект, който слага ясна граница, която го оставя извън границата на тези, които са били под въздействие. Той е бил ползвал онзи ден, примерно, шмъкнал е една магистрала или както се казва сега, една линия, но не е бил под въздействие. Бил е ползвал, но не е под въздействие. Обясни ми го сега, защо аз трябва да приема, че той трябва да бъде пуснат под гаранция. Аз не искам да коментирам такива хипотетични ситуации, но искам да подчертая това. Асене, нашите деца наистина имат огромен проблем. И всъщност аз бих започнала наистина работа с това и вярвам, че и законодателя има какво да свърши за това как изобщо да се промени политиката по отношение на наркотиците, така че децата ни да спрат
спрат да имат достъп, но не просто да спрат да имат достъп, а да има, да може ние да им помогнем те да имат изградено съзнание от една страна, с активна работа, с рисковите деца от една страна, с родителите от друга страна и подкрепа тогава, когато те вече употребяват. Защото смятам, ето моя син утре ще навърши 18 години. 18 години и наистина мисля, че това там е, там от това трябва ние да започнем. Този разговор, в който ти искаш да ме отведеш, разбира се, също е важен и за мен е важен. Той е, и важен той е токсичният политически много разговор. Хора, но, токсичният политически разговор е това, че ние бягаме от това да си признаем, че в България младежите имат проблем с наркотиците и не искаме да започнем работа по това. А какво може да направи законодателя в тази посока? Имаш хикс училища в България, в София, не в България. Без значение, имаш краен брой училища в цялата страна. В огромен процент от тях, особено в големите градове, предполагам, не съм виждал статистика, има свръх концентрация на разпространители около училищата, предлагат на децата всичко, нали, деца, включвам вече и тинейджерите, 18-годишните. 18-годишните също от моята камбанария са деца. Предлагат им от ганджа до твърда дрога. И ти седиш в парламента след още 239 души и какво може да се направи от там? Сега, действително, когато говорим за парламента, разбира се, основната работа на народните представители е да правят и да гласуват, да предлагат и да гласуват закони. Но все пак Народното събрание също така е най-високата трибуна, от която могат да се вдигат теми, които да стават важни за институциите. Които да най-малкото с инструментите на парламентарния контрол, тук ти подсказвам дори. Не само с инструментите на парламентарния контрол, въобще с събирането на институциите, които да отговарят не просто нали, от трибуна или писменно на въпроси на народни представители, а с разговори в комисии, в които да се събира и експертната общност, така че да се търсят решения. Знам, че това може да звучи много клиширано. Ето вчера бяхме също на една дискусия, в която се коментираше, нали, ни питаха до кога разговори, кога действия, но факт е, че специално по тази тема в България честен и обективен разговор не е имал, не се е състоял. И за това, защото... Мен ако питаш, разговор не е бил и свободен от излишно поляризирани политически емоции също. Не сме водили такъв разговор. Нали? Наистина качествен, стойностен разговор, но това е моя субективна преценка. Защото едното е, аз започнах оттам, нали, с това започнах така, едното е превенцията, другото е намаляването на вредите от употребата за вече употребяващите, терапията и рехабилитацията. Ти сам знаеш колко много хора, колко много семейства имат този проблем и те буквално са оставени на произвола сами да се справят, да търсят комуни, да търсят центрове. Ние нямаме адекватна политика за подкрепа на хората, които са се сблъсквали с това, а мислим само за преследването. Вижте, и ти точно за това ти тръгваш да ме питаш за последната част на тази политика по наркотики, за наркотици, а не се сещаш да ме питаш защо другото го няма. А не ме питаш, защото то просто... Не, питам те във въпроса какво би... Толкова ретроградна форма, че въпроса, не върши работа. Във въпроса какво може да се направи от парламента се включва и това, защо до сега не е направено. Нали, ето, законодателният орган, това е наистина висшия орган в страната. България е страна с парламентарно форма на управление. Но въпросът, тези 240, които периодично изпращаме в парламента какво могат да направят, включва в себе си и въпроса какво не е направено и защо не е направено. Точно конкретно така. Ако говорим за наркотиците. Точно така. И това са въпроси. Но как да ти кажа, ти сам знаеш, че аз от 2007-2008 година работя по различни трудни каузи, работила съм с народни представители още от НДСВ насам. И всъщност да се връщаме назад, не мисля, че ще бъде нещо, което е много конструктивно. Добре. Защото...
Е важно всъщност да говорим за това какво може да се направи. Между другото, когато нали, изреждаше всички партии, които в момента са в парламента, аз вярвам, че тези трудни теми, като ги поставим точно на такава основа, по-лесно ще може да водим разговорите, защото нали, децата на всички партии... Нали, на да, всички... да, но съгласи се, че двете линии, които... Съгласи се, че двете разделителни линии, които прокарах, са ясни и много трудни за преодоляване. Едната е тази, под въздействие или употребявал, другата е, да или не, свободната търговия с ганджа за цел, нали, да си я пушиш, а не да си купиш масло, защото си, примерно, имаш там, как се казваше, кои болести предполагаха, нали, онкоболести, да речем, или някакви други форми на тежки заболявания, при които доказано с медицинска цел маслото от канабис, там действа еди как се облегчава и прочее, и прочее. Това са две линии, по които... Да, започнем да водим разговора в цялост за всички така стълбове за адекватни политики по отношение на справяне с проблема с наркотиците, доколкото това е възможно, тогава по-спокойно ще водим и този разговор, който и въобще ще има отговор. Добре, но водене на разговор, ето ние с теб сега имаме време. Предполагам, че можем спокойно да поговорим още 40-45 минути, 20 вече разговаряме. Имаме време, за да произведе качествен продукт парламента, на него също му е необходимо време. И сега за момент ще излезем от тези стандартните токсични теми и ще влезем в една нова, която също е не по-малко токсична. Темата с това, вашите депутати, тук кажи, като ми отговаряш кой е твоя район, кой е твоят номер и в бюлетината, за да знаят хората къде точно се позиционираш в изборните листи. Дали, какво ще се случи с този парламент след изборите, на следващия ден, буквално на следващия ден, дали изобщо ще има възможност да се създаде такава устойчива среда, в която този продължителен и адски сложен разговор да бъде проведен. Не само по темата за наркотиците, а и по темата за останалите токсични въпроси, или както вие ги наричате, какви бяха? Кахърните. Кахърните, да. Кахърните теми, нали? Да има достатъчно време в парламента. Така че, ето, 28 октомври, понеделник, сутринта, ясно е вече кой колко мандата има. Ти мислиш, че този парламент ще е в състояние да работи и да излъчи кабинет? Гледам, че всички го задават този въпрос. Няма как да се избяга от него. Да, не, то няма как да се избяга от него, но как да се отговори на този въпрос. В крайна сметка, нали, всички говорят, ето, седми избори още от същото, нали, за пореден път, нали, едно и също. Следващия въпрос, знаеш ли кой е, между другото? Но виждаш, че всеки път има различен резултат. Нали? И всъщност ние всеки път дори сме изненадани от резултата и от партиите, които влизат в парламента. Така че това е отговор, който, нали, дори не виждам смисъл да казвам какво мисля, че предстои и какво би било, защото, нали, ние ще видим резултата още седмицата след 27-ми, а иначе аз съм кандидат от 23-ти и 24-ти МИР, който ме хареса и ме познава и би ме подкрепил, може да ме подкрепи с преференция 117. И вашия номер беше кой? Наистина го не помня всички номера. Номер 26. Ти си 118. Полиция продължава промяна. 117. Да. Ако се върнем пак на... 24-ти МИР. Но иначе, нали, естествено, на въпроса по отношение, нали, няма, не бягам от твоя въпрос, макар че наистина смятам, че какъвто и отговор да дам, той няма никакво значение, защото ние ще видим каква е реалността, нали, когато се събере 51-я парламент, след като ЦИК е обявил резултатите. Добре, айде така да го задам този въпрос. Ти казваш твоите приоритети, те са ясни. Аз смятам, че наистина голяма част от нещата, които и в предварителен разговор, а и сега, нали, в началото на разговора, ти ги обособи като важни посоки на необходимо действие и на необходими, включително и не само административни, но и законодателни решения. Спор няма по тези неща, така е факт. Но да задам така въпроса. Смяташ ли, че са достатъчно видими акцентите, не твоите, а на тази сложна конфигурация Продължаваме промяната Демократична България, а и на другите партии, които участват, и коалиции, които участват в изборите, за да може да се търсят допирни точки по някои важни въпроси, и ако се открояват такива основни теми,
кои са те съответно за Продължаваме промяната и Демократична България, доколкото ти следиш цялостния процес? Не ти разбрах, но много за да можем, за да можем ние с теб да вземем законодателно решение да гласуваме заедно в парламента, ти си от партията А, съм от партията Б, означава, че партията Б и партията А трябва да предложат комплект приоритетни задачи за решаване, от които да съвпаднат 5-6, за да може ние с теб да гласуваме заедно и моите и твоите избиратели да са доволни от това, че ние гласуваме по моите и твоите приоритети съответно. Има ли такива приоритети, които ти да си забелязвала и да можеш да откроиш за ППДБ, а евентуално и други партии, които ги посочват, които си струват твоя глас, примерно, за? Значи приоритетите на Продължаваме промяната, Демократична България по отношение на така първи стъпки, които трябва да бъдат предприети, те са много ясни и в момента се разказват от всички от нашите лидери, от хората, които са кандидати за народни представители. Първото нещо е пакета с антикорупционни закони. Аз самата също, освен, нали, че разбира се, че аз като представител на Продължаваме промяната Демократична България, като част от техните листи, абсолютно убедено също смятам, че това е първата стъпка, която да покаже всъщност кои са онези партии, които смятат, че това е най-важното нещо, от което трябва да се започне и са готови да го направят. И това ще бъде лакмус с това как ще продължи да работи Народното събрание. Тоест, ако останете формации в парламента, партии или коалиции, затова казвам формации, не са склонни да приемат, не гледат по същия начин за приоритетите, свързани с борба с противодействие на корупцията в България, по-скоро мандатите, гласовете на ППДБ, колкото и да са те, тези няколко десетки гласа в парламента, няма да отидат в подкрепа. Аз гледам по-реалистично нещата, но да, успех пожелавам на всеки, който е тръгнал в политиката и който в една или друга степен така, бих припознал част, голяма или малка част от неговите възгледи за собствени също така. Но пак казвам, ако другите субекти в парламента не се съобразят и не кажат окей, ще работим по тези въпроси, по-скоро ППДБ няма да подкрепи според теб или поне ти като част от депутатите евентуални бъдещи, няма да подкрепиш никаква друга форма на излъчване на кабинет извън подкрепа за антикорупционните мерки, така ли? Първата задача и това е, което за мен е много логично. Това е нещо, което ние направихме още с първия кабинет. Ти много добре си спомняш разговорите в МОЛА за това да се говори за програма, да се говори по същество за конкретните стъпки, да се говори за политика. Ние виждаме, че хората нямат доверие в партиите. И от тази гледна точка да говорим сега за, нали, коя партия потенциално, с коя, как ще прави някакъв имагинерен конструкт. На мен поне ми се струва наистина несъстоятелно да водим този хипотетичен разговор, защото и за мен, както и за нас, адекватното е първо да се съгласим по въобще да почнем от там, нали, антикорупционните закони, каква друга програма, какви други мерки. Нашата програма е ясна, в смисъл ние имаме така няколко основни посоки на програмата на Продължаваме промяната Демократична България, които надграждат свършеното до момента. Фокуса ни и младите хора, така че в тази посока имаме, говорим за увеличаване на доходите, за подобряване на здравеопазването, за подобряване на образованието и въобще продължаване на мерките там, мерки за бизнеса, защото разбира се, това е изключително важно, въобще запазване на, нали, на данъците, да няма промяна на това, също и въобще мерките, които виждаме ние. И на второ място нещо, което, нали, разбира се, също се коментира, е именно да намерим човек, който носи обществена енергия за себе си, на когото се има доверие, който да поведе, който да бъде премиер.
Това, ако го беше спестила, нямаше да се сетя. Но това е пък моя любима тема, равно отдалечения премиер българския Марио Драги и какво ли още не. Сега тук влизаш в... Аз чуя ли тази тема, влизам в дълбоко вътрешно противоречие как точно да реагирам и как да разбирам това, тъй като моите разбирания са, може би, малко по-различни. Аз съм на мнение, че партиите и техните основни лица, да ги наречем условно лидери, са тези, които искат моето доверие и аз, гласувайки за един и друг политически субект, гласувам за това перспективно тази партия да доминира във властта, нейният лидер да бъде министър-председател, нейният икономист да бъде министър на икономиката, нейният юридически компетентен човек да бъде министър на правосъдието и прочее и прочее. Тоест, примери съм давал нееднократно, най-обичам с Великобритания, където в момента консерваторите минават през фаза на вътрешна партийна конкуренция и битка за това кой да бъде лидера следващия, който пък ще се цели да свали от власт лейбористите и да стане следващия министър-председател и премиер на Великобритания. Това за мен е истинското предизвикателство в политиката. Лично да поемеш и позитива от това да спечелиш, но и негатива от това да загубиш или да се провалиш в политиката. Не се ли крият, конкретно Продължаваме промяната Демократична България, зад формулата равно далечен надпартиен премиер? И в крайна сметка резонният въпрос е кой е той? Кой е този в България, който можем да кажем, ето той наистина е, няма нищо общо, той е като лак, като тефлон и нито една партия не се е докоснала до него през годините. Не, не се крият. Даже ми е, да, знаеш, аз като слушам коментарите и въобще насмешката, с която се говори за това предложение, на мен самата ми... Благодарно е за ирония, съгласи се, че е благодарно за ирония. Първо, ние действително никой няма да отрече, че сме в уникална ситуация, в която многократно се правят опити. Правят се опити, партии излъчват, има, не знам, може би ти ще кажеш, защото по-точно ги броиш колко не са стояли се премиери, нали, колко не са стояли... Няма да могат, няма да могат. ...които са предложени от партии. И в същото време, аз, как да ти кажа... Вярвам, ще се съгласиш с това. Може би заради наистина работата ми в гражданския сектор, в който има един абсолютно една невидима армия от хора, които правят изключителни неща. Но те не са видими. Това са хора, които са ангажирани, които влагат от времето си, които влагат от енергията си, които влагат от средствата си за това да правят неща за други хора, за групи хора, за природата, за въобще. И наистина са изключителни. Наистина през очите на моите очи в работата ми в дарителския форум, аз съм срещала изключително много хора, които са за пример и които за тях стоят огромни групи хора. Така че ние да си говорим, че в България няма нито един човек, който да бъде безспорен, нали, това и който, нали, ти казваш, който да е като тефлон. Аз съм убедена и дори познавам такива хора, които няма да го направя в ефир, за да не им навредим, но бих ти ги си поговорила с теб извън ефир, за да ти кажа, да ти дам поне 10 примера на хора, които са изключителни, в които аз лично поне вярвам в тяхната, как да кажа, категорична принципност, че те не биха, ако поемат такава роля и се нагърбят с това, те не биха се подали нито на натиск от Борисов, нито на натиск от Певски, нито на натиск от Кирил Петков и Асен Василев, или, нали, от който или друг лидер на политическа партия. Такива обаче... хора имат. Някакси ми се струва даже леко, как да кажа, питайки с насмешка кой е този човек, сякаш ние смятаме, че, нали, в България няма нито един независим човек, който да стои зад името си, за доблестта си, за съвестта си, който да прави правилните неща. Това ми обаче струва... тук въпросът е свързан много с това... Тъжно. Да, тъжно е, съгласен съм, в контекста, в който ти го определяш като тъжно. Но тук е въпросът опира и до това зад премиера
ще седят политически сили, няколко. Те ще имат своите политически възгледи, своите, как да го кажа, не планове, а политически цели, които ще искат да реализират през законодателната и изпълнителната власт. И сега този премиер, ако е толкова чак независим, че да не се съобразява с партийните приоритети на партията Хикс или коалицията Y, той няма да бъде гласуван просто за такъв. Тоест, това, което искам аз да кажа, е, че премиера все пак той е не само служител на, най-вече на гражданите, на всички нас, той е public servant, но той е назначен на този пост през нашия глас от партиите, които ще го подкрепят в парламента. И сега как може независимия премиер Асен Генов да бъде избран от партията ГЕРБ и партията ДПС и партията ПП и ДБ, нали, при условие, че аз ще изброя пет неща в момента, които нито една от тези партии няма да подкрепят в политиката? Ами, тук е отговорността на партиите, защото всички говорим за отговорност към България. Тук би била отговорността на партиите. Именно за това, и като ме попита, първата стъпка е работа по програма. И ние не говорим за дали този премиер да изпълнява програмите на партията. Говорим за програма за България. Говорим за това как да излезем от политическата криза. От политическата криза, според мен, може да се излезе с отговорност, когато сложим на масата кои са стъпките и изберем човек, който може да свърши тази работа, и се наема и се нагърва, защото това, нали, със сигурност не е лесна работа и лесна задача, да го свърши и получава тази подкрепа. Да, ясно е, че звучи като нещо, което е невъзможно да се случи, но това е теза отговорността на партиите, дали са готови да направят тази стъпка назад по отношение на собствените си партийни интереси. И ние сме готови да го направим. Затова го и предлагам. Ако го кажа така, ще го приемеш ли като вариант? Всъщност, тази идея предполага намиране на такъв премиер, който ще е склонен да приеме, да влезе в ролята на гарант за това, че 3, 4 или 5 партии, които ще гласуват за този министър, за този министерски съвет с него като министър-председател, се съгласяват, че допирните точки между тях са точно тези и точно толкова, колкото са необходими, за да се излъчи този премиер. Тоест, ако аз бъда такъв премиер, аз ще знам ясно, че аз ще бъда плод на компромис между политическите ценности на ППДБ, на ГЕРБ, евентуално на едно от двете ДПС-та, ИТН или там, който влезе, и каквото е мнозинството необходимо, за да се излъчи министерски съвет, нали, кабинета Генов да бъде излъчен. Всъщност, вие търсите човек, който да е съгласен да изиграе тази роля на гарант за това, че вие сте се разбрали този път принципно. Да, може и така да бъде разказано. Окей, да се върнем към токсичните теми, бежанците. Наистина, факт е, грозно е, но така е. Региона около Лъвов мост и женския пазар, наистина му казват разговорно, малкия Бейрут, именно заради свръхсъсредоточаване на едни хора с специфичен етнос и от специфични дестинации дошли в България. Проблема с бежанците се определя и като над, извън български, европейски, а и глобален политически проблем, свързан с един много такъв тежък шифт, преместване на политическите възгледи от нещо нормално дясно център към едни доста крайно леви позиции. Дори се стига до там, аз не приемам тези обвинения, те са крайни и са извън контекста, че едва ли не Меркел е основният виновник, казвайки: заповядайте, добре дошли в Германия. Нали? Нейните думи са съвсем различни. Тя казва: Германия е мощна икономика, ние ще се справим с бежанска вълна, но те са тълкувани по този начин. Въпросът обаче е към теб. Дали ти мислиш, че наистина става дума за недрастично, едно много силно, радикално радикализиране на политическите възгледи, именно в посока доста мащабно размиване на идеята за свобода или на либералните политически идеи. Атаката срещу бежанците е всъщност атака срещу либералната демокрация, но тя има своите основания. Съгласен ли си с това? Сега, това е... Пак, по отношение на бежанците, първо, нали, трябва да кажем, че в момента в България няма бежански проблем.
Нали? Така че тук, когато говорим за политики за бежанци, по-скоро е важно и изключително важно, защото това е нещо, с което също ние сме назад, да има адекватни политики за така или иначе за хората, които идват, търсят закрила и решават да останат тук, т.е. как те да се интегрират, да влязат в пазара на труда. Но това не са, нали, не е потока, който сме виждали в различните години, когато е имало нали, войни и военни кризи. Така че, нали, в момента с теб да водим този разговор за това либерално, нали, то не се отнася до такава степен за България, въпреки че от време на време избухват някакви местни напрежения да. За нали, около един или друг беженски център. Тук пак е въпрос наистина на адекватна политика, пак казвам, за интеграция. Другото нещо, разбира се, по отношение на беженците, е разговора за това въобще как се управляват нашите граници и нали, сигурни ли сте, защото със сигурност мога да кажа, че повече беженци хващаме по магистралите, отколкото по границите. Нали, грубо казано, разбира се. И третото нещо е да, България да бъде, да стои адекватно на масата, когато в Европа тези разговори се водят. Защото нещо, което аз от пръв поглед видях, когато работех в Министерски съвет, ти знаеш, че бях част от щаба за кризата с хората, бягащи от войната в Украйна. Да, нещо, което аз видях е, че ние, въпреки че сме страна, която така се каже на първа линия за бежанците от юг, всъщност не стоим равностойно, адекватно в разговорите за формирането на тези политики. Това са важните неща по актуалност. Важните и актуалните част... неща по отношение на бежанците. А част от този разговор ли е, например, въпросът свързан с това дали концепцията за културния котел, в който всичко вари, докато се развари и общо взето стане една смесването, не знам как се казва, смесването на, на различните култури. Възможно ли е тази, жива ли е, работеща ли е, ефективна ли е тази концепция и днес, ако съществува и ако се съгласен, че такава е имало, разбира се, при която твърди се могат спокойно да съжителстват в рамките на една културна среда няколко различни култури. Ако говорим за нашата европейска християнска и основана на християнството цивилизация, вярно ли е това, че може да намерим някаква форма на съжителство с хора, които идват от Близкия изток, от мюсюлманските страни, заради естествено проблемите там, някои от тях, може би голямата част от тях са бежанци, свързани с войната, а не икономически бежанци или просто престъпници, които търсят нова полезна изява, да го кажем така максимално обтекаемо. Тази идея, тя ли е в основата на проблема днес според теб? Според мен, всъщност, сега, както по отношение, има едни псевдопартии, аз ги наричам, okay. Защото за мен Възраждане е псевдопартия. Партия, която създава страхове, не предлага нали, решения, защото ако се гледаме и слушаме по същество какви са нещата, които те говорят, те непрекъснато говорят срещу и посочват някакъв имагинерен враг. Така че те посочват нали, бежанците като враг, гражданските организации, нали, което всъщност това е война, която Възраждане обявяват на всеки един активен гражданин, който прави нещо смислено за общността или обществото. Нали, Запада е враг, нали, търси се враг. В крайна сметка всички култури от нали, Древна Гърция насам, те са се формирали в микс от някакъв мултикултурен микс, който съжителства, защото предполагам, че нито ти, нито аз познаваме жив прав българин чистокръвен, нали? Нали всички ние сме, дали, на мен между другото ми е много интересно, напоследък станаха модерни тези ДНК тестове, които ти изследват всъщност ти в каква степен си българин, в каква смисъл, каква националност да. Носиш. И наскоро приятел, но един от приятелите на дел на моя син си беше направил такъв
тести се оказва, например, че има и финландско в него, и турско, и руско, и въобще. Нали, това е един разговор, който всъщност ние го водим заради това, че има хора, които и партии, то това е проблема. И както казах, това е основната моя мотивация да скоча, нали, да реша да скоча в нещо, което винаги съм се пазила да не правя, защото аз се чувствам безкрайно по-добре в ролята си на експерт, когато се решават, когато се създават законодателство, когато се търсят решения на определени проблеми през политики. Но в случая това, което ние виждаме и видяхме и със закона за чуждестранните агенти, който беше внесен безумен, и с закона за предучилищното и училищното образование, ние виждаме как всъщност парламентарната трибуна се превръща в място за всяване на страх и разделение абсолютно съзнателно. И това е нещо, което трябва да намери своя отпор, не просто защото трябва да има отпор, но виж, а има... това решава демокрацията в България. Но има основание да се говори не предупреждаващо, в смисъл внимание, нали, какво ще се случи, а в този смисъл предупреждаващо да се изолират рисковете, да се ограничат рисковете. Ето, оказа се, че този, кой беше там, мисля, че в Солинген, като стана палежа и загинаха там български граждани, е трябвало да бъде екстрадиран, върнат в България. Той не го е направил и е извършил там престъпление. Резонен е въпроса, не съм сигурен да не сбъркам дали Солинген беше, но сега актуален казус от последните дни, седмици. Резонен въпрос е, ако този човек се беше върнал в България, дали нямаше да направи нещо подобно, само че тук у нас. В този смисъл разговор е актуален и да, аз разбирам, че преекспонацията му в една или друга посока вреди, но проблемът съществува. И към този проблем бих добавил един друг актуален въпрос, който в момента все повече консервативно... Фактът, нали, фактът, че има бежанци, фактът, че на юг от нас се водят войни и това принуждава хората да бягат, фактът, че, нали, включително на юг? Климатичните промени на юг от нас, на юг от България. Това е, това е резонен въпрос, защото част от анализаторите в момента казват, че всъщност сериозният бежански проблем, сериозната заплаха за културната идентичност на Европа не идва толкова от изток, Близкия изток, а идва от, от юг, от африканските страни. Там какво можеш да кажеш, нали, като човек, който наистина е работил в сферата на проблемите на бежанците? Ние, как да ти кажа, няма нужда да откриваме топлата вода за всеки един проблем. То да, дори не е и работа на народния представител да отиде и да види, нали, някакъв актуален проблем и да, така, да почне самостоятелно да търси решение. Развити политики и въобще политики, програми за това как да се пази националната сигурност, как да се работи, какви интеграционни програми да има и има. Просто трябва наистина този разговор, той е експертен, да се води спокойно, без да като изолираме всички странични шумове, които са една чиста пропаганда. Добре, дай да видим, да видим още един, аз също би го определил като силно токсична или силно кахърна тема, още един въпрос, свързан наистина с мащабите на насилието. Ти говори малко за насилието на деца. Факт е, най-малкото деца срещу деца насилие. Наскоро мой събеседник беше един учител, този от Националната природо-математическа гимназия, и казусът там с заданието, което е дал. Там сега в 12-ти клас, така че... А той е малко по-голям. Той е малко по-голям. Познава ли го господина, който преподава? Преподава ли му на него, на твоя син, учител? Познават се, да. Те не са чак толкова голям. И точно това е въпроса. Окей, насилието над деца, в рамките на семейство, насилието между деца и Евергрина в българската политика, Истанбулската конвенция и насилието над жени. Тук има също една съществена група от легитимни мнения. Моето мнение е, че в българското законодателство почти нищо не липсва, свързано с регламента,
наказателния регламент по отношение на всякаква форма на насилие. Дали мъж ще удари шамар на мъж и ще му нанесе средна или тежка телесна повреда, дали мъж ще удари жена, дали ще, жена ще по някакъв начин нарани мъжа си или своя приятел в рамките на интимното съжителство, така наречено. Също друга тема, която често придобиваше комични измерения в съвсем близкото минало. Наистина ли мащаба е такъв и какви законодателни промени са необходими в тази посока? Истанбулската конвенция, сякаш вече с решението на Конституционния съд сме сложили точка. Тя вече не е актуална за българския политически разговор. Разбира което означава, че трябва да търсим... Да, слушам те. Насилието наистина е огромен проблем. Огромен проблем и нали, насилието над деца, насилието въобще в семейство, казваш насилието над жени, но то не е само над жени, то е над възрастни хора, въобще насилието. Между другото, ти си спомняш, че се приеха за мен наистина революционни промени в Закона за защита от домашно насилие. Ето, това е резултат именно от едно съгласие по програма за законодателство, което е приоритетно, защото нали, това беше част от общата програма в предишното Народно събрание. Говориш за въпросното Закона за защита от домашното насилие. Да, в 49-я парламент. Между другото, ако си спомняш, тогава стана приоритет. Стана наистина много висока степен на приоритет след онзи безобразен случай с Дебора в Стара Загора, който стана много публичен, който предизвика протести. Това между другото е един от механизмите, приоритетите на народните представители да се променят именно публичния натиск по даден проблем. Затова е много ключово и важно гражданското общество да бъде активно и да оказва натиск, така че наистина да се приоритизират важни проблеми, които засягат по-големи групи хора, така че те да бъдат решавани, а не политиците да се правят на разстеяни. Така че всъщност има какво да се направи. Не знам дали знаеш, че примерно Законът за противообществени прояви на малолетни, който в момента е актуален в България, мисля, че той е от 60-та година. Това е актуалния закон. Доста неща са наследени от комунистическия режим, тоест, като наказателна рамка. Ние да кажем с децата, които са в конфликт с закона. Това са деца, които обикновено са жертва на насилие или са насилници. Защото когато говорим за насилие, ние адекватната политика е както да се подпомагат жертвите, защото това е ключовото в Закона за защита от домашно насилие, че това е единственият закон, в който съда веднага постановява защита. Нали, за всички други престъпления имаш съд, минава време, но когато имаш сигнал за домашно насилие и нали, оценката на смисъл то бъде констатирано, просто жертвата следва да получи веднага закрила. Няма друг такъв закон. И всъщност нали, има много какво да се направи в тази посока, защото този закон също прие промени, в смисъл неща, които не бяха приети до край и има какво да се говори, да се подобрява. Както казах, този закон за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, който е страшно ретрограден и който по никакъв начин не адресира адекватно точно тази група деца, които всъщност, както казах вече, или са жертва, или са насилници. Закона за детското правосъдие. Така че това са и разбира се, прилагането, абсолютно си прав, прилагане, контрол и адекватна работа на изпълнителната власт, включително и адекватни програми, които според мен мястото е в парламента, тези разговори да бъдат водени с хора от изпълнителна власт, с експерти, които работят на терени, не просто познават проблемите, а знаят какви са адекватните съвременни решения, които да направят така, че много по-бързо тези проблеми да бъдат решени. Защото точно, те не са решавани десетилетия. Точно това исках да попитам всъщност. Това е и част от моето разбиране на нещата и сега ако го надградиш и ако ме поправиш, ти бъда благодарен.
Но аз мисля, че изключая няколко много специфични частни случаи, като например тормоза или така нареченото сталкване. Просто някой те преследва достатъчно дълго, тормозите, присъства непрекъснато против волята ти в личното ти пространство. Ако може да е твой бивш партньор, който да речем, хипотетично не говоря за теб, дамата Хикс, детето е тяхно общо, пък той, нали, и така нататък. Това е специфична рамка, която може би се нуждае от някакво изясняване на законодателно ниво, което ще е работа на народното представителство. Но моето разбиране е, че нещата се свеждат по-скоро не до недостатъци и дефицити в законовата рамка, а в начина, по който реагират институциите, т.е. изпълнителната власт. Тоест, народните представители, новите 240, биха могли да подобрят нещата през съответния министър на вътрешните работи, министър на правосъдието, някаква дейност свързана с това как се прилагат съответните мерки, ограничителни заповеди, превенция и контрол, центрове за такива, как се казва, убежища, нали, шелтери, които жени, примерно, пострадали от... Да, разбираш какво имам предвид. Всъщност, според мен... Така ли е това, че това, което не достига, е ефективно прилагане на законовата рамка с минимални неща, които трябва да бъдат коригирани или на ниво подзаконови нормативни документи, да речем решения, заповеди, министерства и така нататък, или тук-там е нещо да се пипне в законодателството, но основно как реагират институциите, защото примера с Дебора не е подходящо, с други жени, за които научихме наскоро, че всъщност те дълги години или поне месеци са търсили подкрепа, но полицията е бездействала, съда не се е произнесъл, не е попаднала в подходяща среда, нали, съответното убежище, нали, център за работа с такива хора, за превенция и прочее и прочее. Това ли е проблема? На изпълнително ниво, а не на законодателно ниво? Първо, нали, ти защото казваш с минимални промени, 50% от децата, това е всяко второ дете, казват, че са били жертва на някаква форма на насилие. В къщи, в училище, на улицата, дигитално. Това не е минимален проблем. Това е всяко второ дете. Искам да кажа, че очевидно закона, минимални... Закона е сложил рамка. Краси, закона е сложил рамка и се знае. Ако аз преследвам някое дете... Каква рамка има, Асене? За дигиталното насилие каква рамка има? Ето, аз току-що ти цитирах два закона, които... Добре. Един е от 60-та година, другия, който липсва. Окей, какво е необходимо да се допълни в законодателството според теб или кои проблеми трябва да бъдат целенасочено да се работи за тяхното решаване на ниво законодателна власт, свързани именно с дигиталното насилие? Доколкото разбирам, това е в някаква степен свързани с въпроса с педофилията, нали, хора, които провокират деца от среща непълнолетни да влезат в този сценарий, нали, на сексуална злоупотреба, сексуален абюз, нали, както английска думичка, сексуално насилие, независимо под каква форма. Какво в тази посока трябва да се направи, което липсва? По отношение, между другото, на дигиталното насилие, аз в момента не мога да кажа конкретно какво трябва да се промени, защото аз самата не съм експерт. По него очертай какви са неговите измерения. Но това, да, това, което по-скоро това, което мога да кажа, защото ето, дам ти един пример. Дам ти един елементарен пример. В България съществуваше Център за безопасен интернет, който поддържаше горещата линия за сигнали, за, да го наречем, то не е насилие, но, нали, в интернет, нали, в дигиталното пространство за деца. Вече не знам колко години, значи тази гореща телефонна линия се издържаше и съществуваше благодарение на частно финансиране от Европейския съюз, от дарители, от частни донори, от всякакви европейски държави. И в крайна сметка години и естествено тази гореща телефонна линия препредава сигналите към ГДБОП и въобще към отговорните органи. Искам да ми отговориш на въпроса, намерил ли се начин
който държавата да издържа тази гореща линия. Това е първата точка, в която децата дават сигнали. Намерил ли се начин такава институция, такъв център, такава гореща линия да съществува, да бъде ли, с публичен ресурс, така че да сме сигурни, че първата точка, в която сигналите се подават, е обезпечена. Намери ли се начин? Какво мисля? Ще ти отговоря кратко. И... Аз са неща, които ние трябва да вършим. Аз разбирам, че нали, да, че ме буташ няма, очевидно. Защото това е работа на депутатите, но работата на депутатите, освен нали, писането на закони и натискането на копчето, е да бъдат глас за тези проблеми. Съгласен съм. Когато един граждански активист говори за тези проблеми, никой не го чува. Аз затова ти казвам, че тия хиляди много страхотни хора, които вършат страхотна работа, активни граждани, срещу които сега Възраждане се обръщат, защото Възраждане говорят за лошите неправителствени организации, за лошото гражданско общество. Ама какво е гражданското общество? Гражданското общество е всеки активен гражданин, който върши нещо не за своя лична полза или на своето семейство, а върши нещо за другите. Такива хора. Защото вярва, че да, че по този начин обществото ще се подобри. Да. Хора. И, нали, когато набираме средства за лечение на деца, опасни ли сме или не сме опасни? Когато набираме средства за да се правят приюти или когато сме доброволци за пожари и наводнения, опасни ли сме или не сме опасни? И ти си спомняш преди години, защото 2007 година беше създаден ДМС. Всъщност, ако погледнем назад, ние ще видим, че за последните 20 на години гражданското общество в България всъщност ужасно много се е развило. И технологиите много помагат за това. Защото аз като си спомня създаването на ДМС, колко отне 2 години. 2 години от нея да се убедят мобилните оператори, да решат, че ти това беше, е полезно. Ти беше от между другото, страна... 5 години от нея на държавата. 5 години точно. Задава ни въпрос обаче. Върху дарителските SMS. И сега, когато активните граждани ходят на терен, помагат при бедствия, аварии, спасяват животи, чистят нали, природата и така нататък, нали, те са супер, но когато говорим за хипотетични врагове от трибуната, нали, псевдополитици, искам това да го подчертая, защото това не са политици, говорят от трибуната, тези граждани изведнъж стават лоши. Съгласен съм в голяма степен с оценката ти за Възраждане като псевдополитици, съм съгласен. Аз бих така, друг комплект от аргументи използвал, освен това, което ти казваш, но понеже ми зададе въпрос, аз ще ти отговоря на въпроса, не съм го забравил, дали е създаден такъв, дали се поддържа такъв, такава гореща телефонна линия за деца. Дали е обезпечена? Да. И в вероятно не е обезпечена, изобщо не няма обезпечена. Да се изнадам, ако не е обезпечена. Но аз ще разширя твоя въпрос и ще ти го върна на теб, ти да отговориш на него. Тук вече опираме към бюджета, към финансирането. Приюти. Благодаря ти за тази дума. Търсих я шелтър на български. Приюти. За жертви на насилие, за хора, които са изпаднали в... Ги наричаме защитени жилища. Защитени жилища, още по-добър термин. Да, точно така. Телефонната линия. Специални центрове към различни институции и ведомства, които са профилирани да работят с това, просветното, да речем, към Просветното министерство за насилието в училищата сред децата, деца към деца насилие, Вътрешното министерство за по-ефективна работа на жертви на домашно насилие, Финансовото министерство трябва да помисли за това как да отдели ресурс за всичко това нещо и в крайна сметка стигаме до парите. Кой плаща музиката? Но въпросът и сега е, тук, знаеш, е въпроса, тук е въпроса... Център, защо знаеш ли, защо не е обещетен? Защо? Обезпечен. Обезпечен, да, защо? Защото няма законодателя, няма текст, няма механизъм, през който това да бъде направено. И това да. Е цената, в която ако те го има, ако го има този текст, това означава нов... Ново перо, нов разход в бюджета. Тези пари от някъде трябва да дойдат. Моя любима тема е откъде идват парите, държавата да ги харчи. Идва от данъкоплатците. И сега тук, доколкото аз следа вътрешно партийния живот в коалицията Продължаваме промяната Демократична България, струва ми се има леки разминавания по отношение на това, на приходната част на бюджета. А тя е свързана с преките и косвени данъци. Твоята лична позиция каква е? Може ли да се харчат повече пари за социалната сфера, без да се пипат данъците?
Знам, ще вкарам в една и за мен сложна материя. Да. Значи, първо ще изпаднем в тежко несъгласие помежду си, ако ти ми казваш, че инвестицията или че това е харч да бъде обезпечена тази линия. Не, тя е необходима. Това действие, на изпълнителната власт е необходимо действие, но то струва пари. Ами, разбира се, че струва пари. Те и непостроените магистрали струваха пари, и непостроеното пристанище във Варна, то струваше пари, и тръбата, нали, там, която им прави езерото Кафяво, също струваше пари. Така че, нали, много неосъществени неща струват пари, а за много реални проблеми ни се казва, че няма пари. Ми ние виждаме, нали, повишиха се разходи за пенсии, защото наистина няколко стотин хиляди човека живееха под линията на бедност. Това според теб нормално ли е в една европейска? Не е нормално, не е нормално и отново да... Сега не са забогатели тези хора, но все пак това са хора, ето моя собствен баща, нали, взима все пак една достойна пенсия, с която, нали, той се чувства добре да живее. И вярвам, че нито един човек, нито ти, нито някой друг има против това. Естествено, че е въпрос на баланс. Аз, нали, не се притеснявам да си кажа, че нищо не разбирам от финанси, защото съм хуманитарист. И моите теми, аз съм силна в други теми, но така или иначе фактите показват, че в момента проблем с бюджета няма. Въпреки, че разходите са вдигнати. Просто много е лесно, като не се краде, съгласен съм. Съществуващи тръби, пристанища, магистрали. Въпросът е много прост. Да, тази политическа теза я знаем, тя е приемливо логична. Това е Краси, се доказал. Аз не споря. Опитам се да мотивирам, може би, последния въпрос, преди да затворим разговора с темата за неправителствения сектор. Съгласен съм с това, че има логика в твърдението. Ако ограничим кражбите, това означава, че по-качествено ще се управлява държавния бюджет, парите на данъкоплатците, и ще има повече пари и за други неща. Вероятно, убеден съм, има логика, включително и икономическа, а и математическа, с която това твърдение да бъде подкрепено, и мнозина политици се опитват да направят това, да убедят избирателите точно в тази посока. Но моят въпрос към теб е малко по-различен, и то е следния. Ако цената на тези, на повишаването на социалната функция на държавата е свързан с това да се харчат повече пари от бюджета, т.е. да има по-голяма приходна част, т.е. хипотетично да се говори за това повече пари да се събират от данъкоплатците, от българските граждани, ти именно като човек с такъв профил, хуманитарен профил, личен, професионален, а и политически, би ли приела не това да е цената или не? Не. Слушам. Категорично не. Не, категорично не. Естествено, че България трябва да има условия бизнеса да работи, да се развива, да има повече инвестиции. Това е полезно за средата и това за мен е, нали, нещо, което е основата на всичко. Това е заложено и в нашата програма. Това е първата точка по отношение на бизнеса, че няма да се променят данъците. Така че въпросът е просто на разумно управление на бюджета, който имаме, разумно разпределение, без непрекъснато да се казва, че няма пари. Защото ти много добре си спомняш, че това беше мантрата и действително с ужасно много хора живееха под ръба на мизерията. Това е истина. А защо тогава завършваме разговора с тази тема? Защо и как неправителственият сектор, гражданските активисти в България се превърнаха в токсична тема отново? Една от поредните токсични теми и злоупотребата с нея наистина има чудовищни мащаби. Слушам те. Защо всички вие, и аз в известен период бях в тази сфера, нали, в неправителствената сфера, защо всички вие сте, как се казва, грантаджи, соросоиди и други подобни не много красиви определения? А дори днес мнозина, да, чел съм и такива коментари също по въпроси в контракоментар, които обсъждаме, да речем, свързани с Камала Харис, с бунтовете в щатите при избирането на Байден, при загубата на Тръмп. Нали? Това са стандартни етикети, които винаги се лепят, но защо, как се стигна до там, те наистина да влезат толкова широко в обращението,
в обращение и какво в крайна сметка, защо неправителствения сектор е лош в очите на мнозина и в устите на мнозина? Аз, както вече споменах, наистина от доста дълго време се занимавам с политика отвън, нали, се работя с политици. Мисля, че наистина 2013 година с протестите беше така един рубикон, в който, защото и преди това хората от гражданските организации, експертите от гражданските организации никога не са били равностойно разпознавани в България, като хора, която експертиза се търси. Нали, търсени сме за наистина за това да дадем готови текстове, защото винаги е имало дефицити сред политическите партии, че нали, има готовност за решение, но нямат изписани текстове, нали, това, което го има в организации, да, нали, да се дава за основа да се обсъжда, но не е имало истинско партньорство или поне аз това нещо съм го усещала само с отделни хора. Между другото, в кабинета Борисов 1, такъв един човек беше Валери Митрев, който тогава беше заместник министър на здравеопазването, който отвори вратата за това да подобрим работата на Фонда за лечение на деца. Ако не беше този човек, това нямаше да се случи. Разбира се, и нас, ако ни нямаше, нямаше да се случи. Но така или иначе, това на хиляди деца в някакви периоди помогна, защото ти знаеш, че там имаше постоянна война с Обществения съвет. Нали, проблема с Фонда за лечение на деца беше, че имаше хора от граждански организации в Обществения съвет, които огласяваха нередностите. Но, да се върна на твоя въпрос, 2013 година, действително, именно поради факта, че хора като теб, хора като Христо Иванов, хора като Тони Цонева, аз самата, комитата и въобще много хора от гражданския сектор, които бяха граждански активисти, но и работеха професионално в граждански организации, излязоха и така застанаха на чело на протестите. Действително, тогава започна абсолютно целенасочената атака срещу гражданския, срещу още активните хора, не просто хора от граждански организации, защото и други хора, които са и в бизнеси, те започнаха да бъдат заклеймявани, стигматизирани, усмивани публично през медии, започнаха да се ползват институции като прокуратура тогава, като бухалки срещу граждански организации, защото си спомняш, че не най-две проверки прокуратурата с начало с Сотир Цацаров назначаваше на граждански организации по измислени, просто абсолютно с измислени така причини и аргументи. И всъщност това е една линия, която буквално от вече 10-11 години насам се води абсолютно активно комуникационно и действителност има дефицит в това гражданските организации, въобще активните хора, защото когато говорим за граждански организации, много често дори хората, които помагат като доброволци, дали са фаза читалища, дали са пенсионерски клубове, дали са спортни клубове, дали са различни фундации и сдружения, това всичко са граждански организации. Организациите, които не са институции, които не са бизнес, всичко останало е граждански сектор и граждански организации. Но не си дават сметка хората какво всъщност значи гражданско общество и граждански организации, а политиците, защо е толкова голям този разлом? Защото много малка част от политиците са готови да чуят конструктивни критики. Има този страх, че когато някой отвън те критикува, ти не си готов тази критика да я чуеш така, че да надградиш. А се приема като атака срещу партията, срещу лидера. Между другото, аз имам много, мога да разкажа поне 20 истории, в които през годините върху мен упражняван натиск като директор на дарителския форум. Има, ако си спомняш, имаше един, не знам, мисля, че беше първия кабинет Борисов,
Ако си спомняш, имаше един скандал с бонусите, които са получавали шефове на здравни каси, въобще на различни институции. И тогава започна едно така смисъл, не си спомням точно, но нали, да се връщат средства тия хора, които са имали бонуси. И се взе едно решение тогава да тези пари да бъдат дарени за войнишки гробища. И ние направихме една акция, публична медийна акция, защото точно тогава беше взето решение да има лимит за фонда за лечение на деца. В смисъл имаше някакво съвпадение. И тогава си спомням след едно мое интервю в Дарик, в което аз казах, че разбира се, че паметта трябва да бъде пазена и войнишките гробища са важни, но болните деца, умиращите деца са по-важни в случая в момента. И, нали, за тях трябва първо да се погрижим. И получих едно обаждане от прес-центъра на Министерски съвет и една дама тогава ми каза, ако обичам да спра да говоря, нали, срещу Бойко Борисов и, нали, да започна, ако започна да говоря, нали, и срещу идеята за войнишките гробища, и ако започна да говоря срещу Сергей Станишев и те всички върнат, нали, тези пари, които са взимали като бонуси, няма да има, нали, нито едно неизликувано дете заради липса на финансиране. И аз тогава и отговорих, че като човек, който е бил и по време на тройната коалиция, тогава, когато е имало нужда да се критикуват за определени действия, нали, правителство, министерство, нали, парламент, в кабинета на Станишев, сме го правили, но въпросът е, че това нещо, нали, то беше норма. Наистина, беше норма. Някой да ти извънне и да ти се накара, защо говориш или правиш определено нещо, или да пусне слух срещу теб. Това е нещо, което наистина в аз лично мога да кажа от първо лице съм го живяла. Така че на въпроса ти защо, от една страна наистина има това отношение на политиците, че едва ли не хората, експертите от гражданския сектор трябва да обслужват тях, а не да работят за създаването и подобряването на политиките. А от друга страна, между другото, в сега, защото аз все пак от 2 години не съм в дарителския форум и, нали, работя в продължаване промяната преди това в Министерски съвет, виждам, че заради въобще целият този разлом, който се получи в годините, самите граждански организации някак си много по-внимателно работят с политиците и с партиите. Ма имат така едно усещане за това, че трябва да има много голяма дистанция, за да има хигиена, за да не бъдат употребени, за да не бъдат заклеймени на, нали, НПО-то на тая партия или на онази партия. И всъщност диалога между хората, които правят политики, и хората, които работят на терен и знаят решенията, е станал, бих казала, доста формален и без доверие. И, нали, това пък е другата, как да кажа, моя лична задача и сега като част от продължаваме промяната, но и, нали, като депутат в бъдещия парламент, да бъда този мост, защото аз виждам и знам и в момента има народни представители, които не просто са готови да слушат, а са готови и работят заедно с всички онези хора, които знаят какви са решенията и са готови да ги споделят, да ги дадат разписани, така че наистина по-бързо да напредва България. Ами добре, благодаря ти за този отговор. Публично да призная факта, че мисля, че твоя една книга, която дължа, Експертът на прехода. Ако се чудиш къде е и ако ти си ми я дала да я чета, при мене. Да. В момента, в който си я поискаш, ще ти я върна. Благодаря ти много за това участие, наистина. Аз запомних 23 и 24. Бюлетина номер 26, 23 и 24 избирателен район в София, а преференция 117. И аз много ти благодаря за този разговор. Наистина, при теб в разговорите винаги се усещам, че си говоря с съмишленник и наистина мерси. Добре, хубаво. Радвам се, че това е така. Тези спорни неща, които обсъдихме съвсем повърхностно и най-общо,
Всяка една от тези теми е предмет на отделен конкретен разговор, но сега наистина се опитах да обхвана максимален брой от разпознаваемите, както ти ги наричаш кахърни, аз ги наричам токсични теми в българската политика. Красимира Величкова, доскоро, до преди няколко години, директор на дарителския форум, междувременно служител известно време в Министерски съвет, точно по време на бежанската криза с украинците, а по-настоящем и тук моите поздравления към теб, че не се афишираш като гражданска квота, а си казваш ясно, работя в Продължаваме промяната по тези въпроси, които обсъждахме сега с теб. Благодаря ти много. След изборите наближаваме с шеметна скорост към темата за българската Коледа, независимо дали ще бъдеш един от новите 240 депутати или не. Има какво да кажеш по този въпрос. Така че в момента, в който се повдигне темата за българската Коледа, вероятно ще те потърся отново за коментар. И ти благодаря за това, че беше мой гост тази вечер. Успех и до скоро, Красимира Величкова. Благодаря ти. Yes. Това беше днешния епизод на Контракоментар с Красимира Величкова. Чухте нейната интерпретация, нейния поглед върху въпросите, свързани наистина с някои от основните токсични теми в българското общество. Теми, които често са обвързани с крайна степен на политическа злоупотреба, пропагандни твърдения и манипулации, но и съдържат в себе си също редица чувствителни въпроси, чиито отговори трябва да бъдат намерени и на ниво законодателен орган, и на ниво изпълнителна власт. Приключваме днешния епизод на Контракоментар с благодарност за всички вас, които гледате и днес, и благодаря ви и за подкрепата също така, тъй като вашата подкрепа дава възможност този проект да съществува и да се развива. Знаете как супер чат по време на живото излъчване, супер тенкс, ако гледате на записи, всеки един от начините, които винаги изброявам в описанието към всеки един епизод на Контракоментар. Разбира се, благодаря на моите приятели от културния център G8, център за независимо европейско художествено кино. Това е техният уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някои от филмите, които харесвате и заповядайте в техните киносалони на улица Гладство номер 8 в София. Търсете Контракоментар в програмата на телевизията ВНТ и в мрежите на Netera и Elemental TV, но най-лесно ще го намерите в YouTube. Помогнете и на други да го намират лесно, като се абонирате, споделете видеото, пишете коментари. Ако ви харесва този или друг епизод, сложете по един лайк. И не пропускайте да се върнете да гледате епизоди, които не сте успели да гледате по време на живото им излъчване. Приключваме за днес. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник по важните политически теми, които вълнуват всеки един от нас. Пропуснах да го кажа в края на разговора ми с Красимира Величкова. Нейното участие днес е абсолютно свободно. По никакъв начин не попада в категорията платено предизборно съдържание. Мой личен избор по въпроси, които лично аз избрах да обсъда с нея. Ще се видим утре. Пожелавам всичко най-добро. Лека вечер и късмет.